بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين، رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي الكرام، za taj večer sam izbrao da čujem един хадис от хадисите на Расулуллах салаллаху та'ala алейхи ва салям. Като че ли този хадис се отнася за нашето време, което ние живееме. Искам да дам примери от това време, което ние живееме и го виждаме, някак си не му обръщаме внимание и си мислиме, че само като се кланяме, излизаме, че правиме нещо велико и че това е исляма, но виждаме, че това не е така. И другото, което исках, така ми направи впечатление, като влезнах и гледам, че джамията е пълна, но жалкото, че хората не са от Абланица. За голямо съжаление, така на много джамии правя я лекции, иска да се събира я хората, но като гледаш большинството от селото ги няма, идва чужди хора. Така че срамно е за селото, искат, не искат, всеки ще мине през джамията. Ако не през джамията, пред джамията ще го изправя и ще го занесат при Аллах азза ва джал. Но какво ще отнесе този народ, който толкова заангажиран с дунята, че няма време да дойде да чуе нещо за Аллах азза ва джал. Аз ще ви дам пример с нещо, което толкова е дребно и го подценяваме днес към мусулманите. Алхамдулилlah, че Аллах азза ва джал е отредил в нашия район, специално нашето муфтийство има специални грижи за тия лекции. Може би единственото муфтийство в България, което задължава всички имами, ходжи и лектори, който работи към муфтийството, да изнася лекции в зимата. Има си програма, в която всички сме заангажирани. Докато в другите села и в другите райони не е така. Казвам, това е нещо уникално, защото за един час, докато ние седиме в джамията, знаеме си наградите, които Аллах азза ва джал ни ги дава, като спокойствие, като рахмет, дуата на мелайкетата, че Аллах азза ва джал ще не спомене при най-великите, които са при него. Това са награди, които ние ги слушаме винаги. Но аз искам да обърна малко внимание за нещо, което, алхамдулилlah, в някои джамии се чувства, в някои джамии не се чувства. Като че ли хората се притесняват, ако каже я на глас Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Така че във времето, което ние имаме, ще споменаваме името на Расулуллах салаллаху та'ала алейхи ва салям. А щом го споменаваме, значи щом чуеш името на Расулуллах салаллаху та'ала алейхи ва салям, ти си длъжен веднага да речеш не на ум Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. И не да се притесняваш, да го кажеш с гордост. Защо? Защото наградата на Аллах азза ва джал е велика и най-много може да печалиш за един час. Представете си, ако ние изречеме името на Расулуллах салаллаху та'ала ва салям 100 пъти, колко се вам ще спечелиме? Мислили ли сте? Някой от вас ми се ходжата научно, иска да не подхлъзне нещо. Щом така не пита, каква е наградата? Ако 100 пъти Омер радиаллаху та'ала анху. Знаете кой е Омер? Велик човек, избран от Аллах азза ва джал, да живее заедно с Расулуллах салаллаху та'ала алейхи ва салям и неговата щерка, жена на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Тоест близък човек, единственият човек, когато като тръгне джамията и Расулуллах салаллаху та'ала се смее и казва: я Омер, която и улица да тръгнеш, шейтани набегал там. Представиш ли си? А ние не можем да се разделим с тези шейтани. Дори и в джамията не можеш да се разделиш. Така че Омер радиаллаху та'ала анху казва, един ден при Расулуллах салаллаху та'ала алейхи ва салям дойде един човек. Като каже така един човек, значи не е от Медина. Защото ако от Медина, от града на Расулуллах салаллаху та'ала алейхи ва салям, те ще каже: дойде Абу Хурейра, дойде Хусейн, дойде Хасан. Дойде един човек, не го познава, значи е отвънка. Дойде и попитаха всички. Той пита, обаче от името на всички. Казва: я Расулуллах, мас салату алейк. Какво означава да правим дуа за тебе, като че Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад?
Какво означава този намаз? Защото е саля, означава намаз, но е саля на арабски означава дуа. И той пита, днеска мусулманите, ако каже ходжата, хубаво. Некак си хората изпитва едно притеснение да питай бе човек. Става въпрос за твоята религия. С тая религия ти заставаш утре пред Аллах Азза ва Джал. И тая религия може да те изстреля директно на Кайметския ден на сирата, директно в джаннет. Без съд, без наказание. Ама трябва да обичаш тази религия, да се интересуваш, да питаш. Не само да чакаш на готово да си серви. Ако чуеш, чуеш, ако не чуеш, няма и да питаш. Не. Мусулманина пита. И пита, я Расулаллах, какво представлява този салят и салям, който ние трябва да го изпращаме на тебе? Тогава Расулуллах салаллаху та'аля и салям казва, да го се радвам, ако не сте го чули от друг ходжа. Знаете що? Защото се вика след време, Лара Метелия съм от Хусейн Ходжа, го чудме в Хабланица. Ще ми давате рахмет след време. Инне залике минал илми макнун. Това е от скритата наука. Демек, само Аллах Таля го знае и го е скрил при него. И казва Расулуллах салаллаху та'аля, и вие, ако не ме бехте попитали, аз нямаше да ви дам отговор. Никога, докато съм жив. Но понеже дойде човек и пита, я Расулаллах, какво представлява да речем Аллахуме салли аля Мухаммед и аля али Мухаммед или Аллахуме салли ва салим, какъвто и начин да е. Най-хубавия Аллахуме салли ва барик. Това най-хубавия салават, защото се включва и Ибрахим алейхи салям. Но пита и казва Расулуллах салаллаху та'аля салям, това е от скритата наука при Аллах Азза ва Джал. И ако вие не ме бехте попитали, аз нямаше да ви кажа никога. Но, казва Расулуллах салаллаху та'аля салям, инна Аллаха вукиле би мелекейн. Аллах Та'аля е задължил две мелайкета да са винаги до мен. Тия мелайкета нямат друг ангажимент, никакъв, освен това, което казва Расулуллах салаллаху та'аля салям. И когато някой от вас идha салля алейя ахадукум, когато дойде някой човек си и рече Аллахумме салли аля Мухаммед и аля али Мухаммед, изпрати селам на Расулуллах салаллаху та'аля салям, дали ще е жив, дали ще е умрел, е едно и също. Няма разлика. И казва той, и щом някой от вас ми изпрати салату салам, веднага казва Расулуллах салаллаху та'аля салям, тия две мелайкета казва я Аллахумма гфир лаху. Аллахумма гфир лаху. Я Раби, опрости му. Значи 100 пъти ние сега ще го кажеме. И тук не е това най-чудното. От хадиса на Расулуллах, хадиса достоверен и силен. Това не е най-чудното. Най-чудното е след това, което казва Расулуллах салаллаху та'аля ва салям. Казва Расулуллах салаллаху та'аля салям, значи аз поделям името на Расулуллах и вие веднага казвате Аллахумма салли аля Мухаммед и аля али Мухаммед. И какво казва мелайкетата? Аллахумма гфир лаху. Я Раби, опрости му. И казва Расулуллах, фаякулу Аллах ва такулу л-мелайке, и казва Аллах и всички мелайкета амин. Аллах Та'аля казва амин. Мелайкето вика, я Раби, опрости му, и Аллах Та'аля казва амин. Демек, опростих му. Колко път ще го речеме тая вечер? Значи вижте за колко, за 10 минутки, за 5 минутки, сигурно 50 пъти изричаме Расулуллах салаллаху та'аля ва салям. Така че казва в друг хадис, идва пак човек от сахабетата при Расулуллах салаллаху та'аля ва салям и го пита и казва, я Расулуллах, днеска те виждам с много хубава усмивка и си радостен, до сега не съм те виждал никога така. Това ми харесва, че при сахабетата са радостни. В смисъл забелязва всичко, което го прави Расулуллах, когато той се радва и тия се радва. Когато той плаче и тия са плакали. Дори да не знае за каква е причината. Толкова са обичали Расулуллах салаллаху та'аля салям. Но вижте колко са искрени. Сега, например, ако видя Мусата нещо, че е тъжен и плаче в джамията, си плаче, това си е негов проблем. Има с някакви проблеми дома сигурно. Но мусулманин не е такъв. Мусулманинът пита, ако можеш да му помогнеш, па ако има нещо радостно, ще се включиш в радостта му. И това се вижда от този хадис. Я Расулаллах, виждам те днеска, че си с голема усмивка, щастлив си, радостен си. Да не би да има някаква причина. И тогава Расулуллах салаллаху та'аля салям казва, еджел, разбира се, има си причина.
дойде при мене Джибраил алейхиссалям и ме извести, че Аллах азза ва джал казва за всеки, който ми рече един единствен път: Аллахумме салли аля Мухаммед ва аля али Мухаммед, Аллах Та'аля му отвръща на този салам 10 пъти. Да, преди малко какво рекуваме? Аллахумме гфир леху, Аллахумме гфир леху, Аллахумме гфир леху 10 пъти. Аллах азза ва джал ти прощава всичко. И не да само това. Казва Расулуллах салаллаху та'аля алейхи ва саллям, Аллах Та'аля му връща 10 пъти. Ва маха анху ашара сайиат. И Аллах Та'аля ти изтрива 10 харама. Малко ли е? Ако вземи да сметаш, например, ако речеш Аллахумме салли аля Мухаммед ва аля али Мухаммед, както го правим до края на лекцията, ще видиш, над 100 пъти ще минеме. И умножи го по 10 и ще видиш колко, може би днеска да нямаш толкова харами, но Аллах Та'аля изтрива. И другото, което е кетебе леху ашара хасанат. И на него му се пише 10 севап. Само за едно Аллахумме салли аля Мухаммед ва аля али Мухаммед. И гледа някой път на хутбето, като дойде някой ходжа и възува, или на лекция, и споделя името на Расулуллах, и много от хората просто или си спи, или не е още в час, не знае за какво е дошъл на джумали. Не може 100 пъти това не да вика на хутбето: нашия пейгамберин Расулуллах, ти да си мълчиш. Срамота е. Вижте какви награди има. Това е само увода. Другото, което исках да споделя в лекциите, които тая зима ги започнахме, специално при мен, отделям внимание на нещо, което се е появило в умета на Расулуллах салаллаху та'аля, появиха се мусулмани, които остра борба срещу Расулуллах салаллаху та'аля, дори пише и книги истини, неистини. Но алхамдулилlah, Аллах азза ва джал се е заангажирал да се запази исляма. Предишните религии, евреите, християните, Аллах Та'аля оставя тия да пазея и виждаме докъде са го стигнали. Аллах Та'аля им казва, че има един единствен Аллах, влиза в църквата и се моля на всичко друго, но не и на Аллах. И на икони, на светци. Така и горе-долу, ако Аллах Та'аля не пази исляма, веднага хората, които са като муфтия, някой учен в района, хората ще почнат да се моля и на неговия гроб. Но Аллах Та'аля не научил да се молиме само на Аллах азза ва джал. И понеже тия хора отхвърля много неща, които акъла, техния ограничен акъл, не го приема. Докато ние мусулманите, алхамдулилlah, които вярваме в Аллах и следваме Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, сигурни сме, че е така, защото Аллах Та'аля казва в Коран Керим да следваме Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. И каквото той ни е известил и е предадено от сахабетата, го приемаме без да питаме. Днеска много от мусулманите идва и ме пита: Хусейн, що свинското е харам? Валлахи, не ме интересува свинското. Дали е чисто, дали лева страна, дали десна страна, дали е мръсто, да не е мръсто. Аллах Та'аля казва харам. Що ми е харам, мен не ме интересува. Алкохола. Ама че има уиски, че има ракия, че има вино. Всичко, което опиянява, то е харам. Мен не ме интересува, ма дали е от грозде, дали е от сливи, дали е от форми. Харам. Щом опиянява акъла. Но днеска някакви хора питаят за всичко. Защо свинското е харам? Не ме интересува. Ако искаш, иди питай биолозите, които разнищват там под микроскоп и всичко, те ще кажа с подробности, че това е една голема мръсотия. Но аз не искам да си губя времето с тия неща. Аз вярвам на това, което Аллах Та'аля казва, и на това, което казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Така че днес ще ви споделя едно от муджизетите на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, който се случва на една жена, която живее с Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Чистила е и дома на Расулуллах, чистила е и джамията. Майката на Енес ибн Малик радиаллаху та'аля анху, и от нея, и от сина, и Аллах Та'аля да е доволен. Енес ибн Малик, знаете, че в Медина за времето на Расулуллах не са били най-богатите хора, но когато идва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, и всеки от сахабетата се старае нещо да направи за Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Един иска да му чисти, другия иска да му донесе водата, другия ще му донесе домати от градината. Да не става той. Правя го от уважение към най-достойния пейгамберин, най-обичания пейгамберин Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Така че и Енес слугувала на Расулуллах, чисти. Един ден, когато сахабета носея храна на Расулуллах,
почти всичката храна той е раздавал. Не като при нас да мислиме за, пример, някъде за април, ще имам ли в мазето месо или ще ми свърши. И от сега мислиш, той не е мислил за утре. Въобще, донася се, раздава се. Така е живял Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, така е научил и сахабете, ще дам примери. Донася я му млеко и Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям едно време по-възрастни хора знае, в мех, на араб се нарича кирбе, в мех не е имало ни тенджери, не е имало ни котли, не е имало такива, в мех и някой го подарява на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Но той не иска да го използва и прави дуа на този мех с това млеко и когато тя свършва с млекото, го подарява на нея. На кой? На майката на Енес радиаллаху та'ала анха. И тя го взима. Обаче минава ден, минава два, минава три, минава 2 месеца, минава 3 месеца, той мех, който е толкова, не свършва това млеко. А ядат постоянно и пие я. И тя забелязва всяко 1 месец, 2 месеца, гледаш, че утре вик ще свърши млекото. Обаче става на утрето, пас е пълно. И минаваше 3 месеца и тя е любопитна, гледа, па е пълно, с нощта пиме, вика всичките, па е пълно. И това е любопитството и при мъжете, и при жените, което е крайно и те лишават много неща. И тя хваща кирбето, меха и го изтисква да е сигурна, че няма хич вътре. Изтисква го и става на утрето, няма млеко. Приключило е. Отива и казва, я Расулуллах, искам ти кажа, вика, преди 3 месеца, не знам дали се сещаш, едно млеко ми даде в кирбето, в меха. Пихме, вика, до с нощи. Вика, що свърши ли? Какво направи? Вика, я Расулуллах, ядем, то се пълни. Пием всички, то се пълни. Дойде на гости, давам на всички, то си седи там. И казва Расулуллах, ако не го беше изтискала, 3 капки да си оставила, 1 капка вътре, щеше да ядете докато сте живи. А сина й живее до 120 години. Енес ибн Малик. Той живее 120 години. Демек ще да яде още 60-70 години от това млеко. Това е от муджизетата на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Но тия хора, като чуят тия хадиси, казват, това е невъзможно. Това е невъзможно да се случи. Но аз вярвам, че е възможно. Що? Защото Аллах азза ва джал дава на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям муджизета, както е дал муджизета на предишните пейгамбери. Муса алейхи салам удриш с тоягата и се разцепва. Така ли е? Сулейман алейхи салам разговаря с всички видове животни. Но най-интересното Адем алейхи салам. Адем алейхи салам, не знам дали сте слушали за него, когато го създава Аллах Та'аля, още на първите странички в Коран Керим казва وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Аллах Та'аля го научи на всички имена, това, което е на дунята. Аллах Та'аля вкарва в мозъка на Адем алейхи салам всички езици, които се говорят на дунята. И е разбирал всички езици. Нема японски, нема китайски, нема арабски, нема български. Всичко е разбирал и е говорил. Защо? Аллах Та'аля го е създал със собствените си ръце. И това е човека. Когато мелайката се чуде, я Раби, що създаваш създание, което ще убиваш, ще се поквараше? Вие не знаете. Аз знам. И ето има хора, които мелайкетата завижда на тия мусулмани. Дано Аллах Та'аля не отреди от тях. Понеже днеска виждаме една голяма борба, викаше моя учител, голяма борба, особено на Запада, да изкара жената мусулманка да учи, да работи, да пътува, да е самостоятелна. Така ли е? Вие сега го най-усещате. Що? Жената ти знаеш, че е на работа, тя е в Англия. Така ли е? Звъните оттам. Забрахме приятелките, аз съм там, утре в София, други ден не си знам жените къде са. 21 век. За всичките харами си плащаме, искаме, не искаме. Та избрах един хадис, който е свързан с тия неща и казваше моя учител, не че иска жената да е добре на мусулманина, иска да я покваря, както са покварени техните жени. Изкарат ли я, никога няма да я върне същата, както е била в дома си. И он един си говорим с една приятелка там при нас в кафето, сме седнали и наистина е чудно. Една висшистка днеска, дори да е докторка, завършила, пример, медицина, всичко, което е свързано с тялото, го знае.
учителка, директорка, дори да е професор. Едно време, ще върна назад, пример 80 години назад. Вашите нанета. Помните ги, нали? Как една жена, която тогава е като ги питах, що си учила, що завършила, аз съм си вика с първо отделение. Така ли е, Миджи? Първо отделение, второ отделение, тая жена, дето не е учила нищо, знаеше как да си подреди стаята, децата, животните, мъжа си, родителите си и знаеше обноските с всички комшии се биваше. Така ли беше? Тая жена, дето не е ходила на училище, отгледаше 10 деца и всички знаеха кой е Аллах. Сега тая модерната, учената, дето е с висше образование, роди едно и той не става за нищо. Всеки ден е рука в училището, защото детето има проблеми. Що? Нали е с висше? Виждаме, че образованието не ни помага. Така че ако мислите, че като жената ти е голяма директорка или нещо е завършила магистър, докторска степен, това не я прави достойна мусулманка. Най-големият хирург, щом не знае кой е Аллах, то е нищо. Не може да отвориш и да видиш чудесиите, които Аллах Таля е свързал. Никой не може да ги свърже така. Сигурен е, че операцията ти дава 100%, че ще мине успешно и му умира в ръцете. И, нали си доктор, какво обърка? Вика, всичко е точно, но отгоре се намеси. Аллах азза ва джал. Така че, ихвател кирам, трябва да мислиме върху тия неща и некак си се подхлъзвате. Днеска ядоса един приятел, дори още съм си ядосан. Звъни ми човек, който е невинен, обади ми се, дал му някой телефона, вика, Хусейн, иска да те питам, има някакви проблеми, накратко ще кажа, не му върви в живота. Викам, това са много хора така. Много мусулмани са така, защото са забравили Аллах, не се кланяя, на сабах не е станал, на джума не идва, Рамазана подминава и сега тръгнал на умра, снима ми се там с дипломи и дали, че са били на умра. Приета умра. Той човек ме ядоса, защото след като има проблем, вика, отидох при един ходжа в Годешово, вика, ме аузубиля, при Абдулла Али, вика, да. Валлахи не е ходжа. Валлахи, след като в Рамазана той човек седнал в кръчмата и пие ракия, ко ти рече, ми оттам ме препрати в Брезница при една врачка. Аузубиля. От трънта на глок. И какво ти рече? Ми, че имам магия. Ми да те изкопа, я бе. Да ти помогне, що ми звъниш? Ела пред Аллах. Аллах е най-великия. Тръгнал от буклук на буклук на буклук и иска да му помогне. Те са проклети, бе, човек. Ти няма страх от Аллах. Те са скаурски имена. Ама те вика, че е ходжа, защото аз ще извиняваш, но рукам, защото не може да имаш най-великата религия и да толкова ходжи има във вашия район, ти да идеш пред тоя. С какво ще ти помогне? Ми аз вика, ода на джума. Това не ти върши работа. Аз ходя на Коледа, един път в живота се клане. Това не е намаз. Намаза е 5 пъти днеска. Днеска се кланеш 5 пъти, утре пак 5 пъти. Ихотел кирам, трябва малко да мислиме. Он не бе тук в Даловци на този мевлюд. Пак си е мевлюд. Търся половин час мевлюта да намеря, защото е бил, сега се модернизирали нашите приятели, да не се затормозява, вече на български език си го учея. Валлах е грозно. Валлах е грозно. Аз се чувствам умърсен от такива събирания. Там няма полза от тия неща. Един ми вика, аз не мога да чета, вика на български, искам си на османски. Так в интернет найдоха му. Чете Коран, бе, човек. Валлахи, утре ще съжаляваш, че си пренебрегнал словата на Аллах. Корана пред тебе, ти четеш песните на Сулейман Челеби. Умрело е детенце. С какво ще му помогнете с тези песни? Не ви го приема главата. Валлахи, 21 век умрелия има само полза от дуа и от садака. Ако той рекал Расулуллах салаллаху та'аля салям. От тия стихотворения, вижте ги на български, бе, хора, мевлюта го вижте в превод. Изгрела луната, света спира,
чека да се роди Расул. Какво ще помогне на това дете? Или на тази жена в гробето? Мислете малко. Ма тя е такава традицията. Не е такава традицията. Вика му на този човек, след като си излезнал сега от исляма, мали вика, съм станал каурин. Викам, аз не знам. Казва Расулуллах салаллаху та'ala алейхи ва саллям, мен ета аррафен ау кахинен, фасаддекаху бима якул, факад кефара бима унзила аля Мухаммед. Който иде при врачка или при магьосник и му поверва на това, което казва, ама аз не съм повервал. Тогава какво търси в брезница? Айде първия буклук, при втория ще ладиш. Значи верваш. Да ти оправя живота. Аллах дали оправя живота. Никой друг не може да ти помогне. Аз ако мога ще оправя семейството. Всеки е така, не е ли така? И ти искаш сина ти да не пие, и ти искаш баща ти да не пие, ама не става. Аллах е той, който напътства. Викам, приятел, вземи си гусуль, направи тълбе, приеми исляма наново и прекрати с тия шарлатани, магьосници и врачки далече от тех. Защото казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, който дойде при врачка или при магьосник и повярва в това, което му казва, факад кефара, кафир. Той е кафир, не вярва бима унзила аля Мухаммед, на ниспосланото на Мухаммед. Какво даде на Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям? И исляма, и Корана. Ихватъл кирам, и днеска хората искат да ме убедят, че като е в нужда, може да иде на врачка. Валлахи не можеш да идеш. Като си в нужда, ходите хвърлка. Хайя алел фалах, ево да се спасиш. Ево бе човек, валлахи, ако ние се кланеме редовно и заради Аллаха азза ва джал, няма да имаме никакви проблеми. Сахабията как са спали? Беднотия, в една стаичка им е всичко. Беднотия, тия нашите родители. Нанятът едно време. Отдолу беха кравите, отгоре беха, те живееха с децата. Нямате на представа в какви миризми са живели. Отдолу, с гюбрета от кравите, от овците, всички миризми идва отгоре. Но беха щастливи. Що? Легаха с бисмиля и ставаха с алхамдулилlah. Те нямаха тия проблеми, които ние днеска имаме. С телефони, с интернет, с най-големата поквара. И сега ще чуете хадиса на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Абу Хурейра. Абу Хурейра радиаллаху та'ала анху е специален сахабин. Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, когато се е молил за Абу Хурейра, винаги е викал, я Рабби, прости на Абу Хурейра и на неговата майка. Винаги. Така че този човек се отличава от всички други сахабета и това е сахабин, който има специални дуи от Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Той казва, че е чул Расулуллах алейхи ва саллям да казва, сеяти ален наси заманун. Един е хадис, другото е сеяти ален наси сенаватун хиддаат. Ще дойде при хората, ще дойде време. Какво време ще дойде? Казва, ще дойде лъжливи години. Дали са днеска, дали не са, сега де ще прецелите. Иначе в другото предание, че това ще е времето след Деджал. Аз ми струва, че ние това сме минали. Ще дойде време, години, лъжливи, какви са? Юсаддаку фиха ал-казиб, ще се верва на лъжеца, а той, който казва истината, на него не се верва. Не е ли така? Обърнете внимание, отиваш с семейството си в Велинград и аз се очудвам, Субхана, мога да го приема. Отишъл да пие кафе с семейство, се радва и щерката в тоалетната, докато влезе в заведението в тоалетната, нащрахала във Фейсбук 20 снимки в тоалетната. И отдолу харесва я, маша Аллах, супер си принцип. Какво в тоалетна се снимала, бе хора? Какво толкова има? Не ми го приема главата. Ние ли изперкахме? Ще да се снима някъде гола и отдолу писали, супер си, пиши си истината, бе, човек. Не може да лъжеш. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, юсаддаку фиха ал-казиб. Ще се верва на лъжеца, ва юказзабу фиха садик. И няма да се верва на кой? На той, който казва истината.
И днеска някой път се налага да викаш 100 пъти: валлахи бе човек, валлахи, пак ти вярва. И дори в семейството, дори да стане с родителите ти и с жената, и тя не ти вярва. Защото времето е такова. Днеска почти всички лъжиме. Дори тия, които сме отпред с чалмите. Не е ли така? Значи след като лъжиш тия хора, че за 1000 лева той ще плати намаза и ще влезе в днете си лъжец. След като с тия ти песни ги пееш на мевлюта и гарантираш, че ще опростите на този човек, това е лъжа. Ако ти не си се кланял през целия живот, питам ви, утре заставаш пред Аллах. Ауалу ма юхасабу анху ал-абду йаума ал-кияма ас-сала. Първото нещо, за което всеки ще бъде питан на кайметския ден, е ас-сала, намаза. Заставаш, ателя те пита: кланял ли си се? Кой ще отговори този народ? Така че, ихвател кирам, това, че сте 21 век, Аллах Та'аля ви е улеснил да знаете всичко, но го прилагайте в ежедневието. Това, че времето така не бута, но традицията го правим това. Не, това не е нашата традиция. Това не е от суннета на Расулуллах салалаху та'аля салям. От суннета е да дойдеш да се кланеш, от суннета е да си покриеш тялото, от суннета е да си възпитаваш семейството, от суннета е да се гордееш с исляма. Сега като тръгнем на умра, много горе ми пита: лъже, аз съм викал с Каурско, имаш що да правя. Това си е твой проблем. Като искаш прави. Утре като дойде мелайкето на смъртта, как ще ти рукне? Ти си записан в личната ти карта и всичките знаем, че си Георги. И той ще ти рукне: Хусейн, салям алейкум, и давай душата. Няма да ти рукне по този начин. Ти си известен с каурското си име. И хотел кирам: ама вика, името не е значение. Кажи кое не е значение. Името не е значение, намаза не е значение, облеклото не е значение, сватбите каурските, които правите с шаферки и с шафери по 100 ги наредихте. И това не е значение. Ве, какво има от исляма? Какво остана от исляма? Питам ви, тия, които го правя, има ли щастие в семейството? Гледали, качили се на бял мекян, разтега някакви палатки, там рози, хиляди, човек и пада на седжде, да й даде един пръстен, това вала е каурско. Няма нищо връзка с исляма. Ако искаш да й го дадеш, ще го дадеш прав, така в исляма, а не да й клякаш да й правиш шука или седжде, защото е харам. Но това оприличава на другите уммети. Това не е от исляма. Нашите нанета и баби, валлахи, не са имали такива неща. Писали си никях в гората. И идва я дома и ражда 10 деца щастливи. Жената, като стане млада вдовица, цял живот не може да си приеме живота и не излиза нито до града, нито до друго село без сайбията. Що? Имаше иман. А днеска така ли е? Това като той електор, дето издаде фетвата. Жената не може да пътува, той наистина е хадис, не може да пътува без мехрам. Така ли е? Всички го знаете за кой става въпрос. Щерките му на него дека са. В каурето. Добре де, говориш за моите, а твоите си ги платил, работя в кауре. Спри си ги и тогава говори за исляма. Така че, ихвател кирам, казва Расулуллах салалаху та'аля салям: وَيُؤْتَمَنُ فِيهَا الْخَائِنِ. И ще се има доверие на той, който е най-покварения. На него има доверие. И субхана, ние го виждаме, когато наближат избори. Виждате ли го? Най-покварения в селото, и вие всички ги гледате. Уж е началник там, или е председател на някаква си партия, или е заместник председател, или е директор на училище, или е... Всички виждате с какви харами се занимават тия хора. Лъжи, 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 любовница тук, къща там, апартамент там, всички са такива. И застава и след това всички му пляскат, че знала знае какво говори. Лъжи! Расулуллах салалаху та'аля салям казва: ще дойде време, на тия ще има доверие, а дойде главния муфтия на центъра и казва: бисмилляхи рахмани, мани го той лъжи. Не го приема главата. Значи, дето няма никакъв страх от Аллах, той не знае как да взема абдес, на него верваш, а на той, дето има страх от Аллах аззаваджал, него не верваш. Тихо, трябва да се размислиме. Сериозно, защото това е сериозен проблем днеска на обществото. Ние си мислиме, че като се кланеме и излизаме, това не прави мусулмани, не. Аллах Та'аля ще не съди. И то за всичко това, което ние сме като пример. Казва Расулуллах салалаху та'аля салям: وَيُخَوَّنُ فِيهَا الْأَمِينَ. И той, който наистина трябва да му се има доверие, както е бил Расулуллах салалаху та'аля в Мекка, слага му името Емин. Никога не лъжи. Каквото и да му се довериш,
си остава там. Така е бил Расулуллах салалаху алейхи. Сега колко хора имате такива ваши приятели? Споделяш му на него и вярваш, че там ще си остане. Ще намериш ли такива? Редко. Дори му жена ти я споделиш, не можеш да споделиш, ще каже на майка, ще каже на сестра и маша Аллах, цяло село след това. Така че ихвата кирам, и най-накрая казва Расулуллах салалаху алейхи уаямтику фиха руайбида. Расулуллах салалаху алейхи изненадва се хабета с думичка, която тя не я знае. Казва, и тогава вика, ще говори руайбида. Тя не знае какво е това и казва, я Расулуллах, то принцип трябва да е руайбид, от рабида. Но какво означава това? Те пита, я Расулуллах, кое е той руайбида? Не знае какво представлява. И Расулуллах салалаху алейхи казва, ар-раджулу тафиху ятакеллему фи амрил ам. Най-изпадналият човек, пример, в селото, той разпределя всичко в селото. Еузубилях. Дойде ли това време и не го виждаме, най-изпадналият човек, който не става за нищо, той да се разпорежда с джаназе, с фатба, с кметство, с училището, това е сериозен проблем. И не го виждаме. Едно време аз помня, когато бех във втори клас, знаех таблицата, когато и да ме разбудиш, и днеска е така, всичко наизуст. Днеска 8 клас намирам деца, то не може да знае 2 по 2, не знае колко е. Видях момче в 7 клас, му рекох, напиши си името на български, не може да си напише името. Говоре, не чалателя му взел нещо от такова. Нормален си е, просто не е научен. И семейството е виновно, и в училището е виновно. Как е стигнал до 7 клас? И не искаме бъдеще. Какво бъдеще? Молиме се, я Раби, идеме да помогнем на Палестина, да й помогнем там. Какво ще помогнеш, бе, човек? Ти не можеш да станеш до джамията, ще идеш да помогнеш на твоите братя там. Не става. И казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, ар-руайбида е най-изпадналия, покварен, развален, долен човек в обществото и той присъжда какво ще стане в селото. И не го виждаме. И така не само в селото, така и в България, така и в Европа. Всичките главатари, всички си го чели, всичките главатари като председател на Европейски парламент, там, които са на комисии, всички, я Раби, всичките президенти, които са на Запада, всички са бездетни. Аллах таля не им е дал. Така ли? Проверете го в интернет, ще видите. И тия ще измисля закони да е в добро на вашите деца. Няма как да стане. И сега имам приятели, които са оттам, се прибират, защото там не може да си облечеш момчето с сини дрехи, момичето с розови. Кой си ти да му определяш пола? То ще избере като стане на 18. И това благодал, мъжко и женско. То няма трети пол. В Америка има над 70 пола. Главата не ми го приема. Някой път като се рънкам, я Раби, как не държи Аллах таля? Той или е мъж, или е жена. Няма друго. Така ли е? В Европа вече е така. Що законите ги измисля хора, които те нямат деца. Аллах таля ги е лишил. И затова вкарва закони, които Аллах таля да пази. Ибн Месуд, радиаллаху та'ала анху, един велик сахабин, казва, че първото нещо, което ще изчезне от уммета на Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, това е еманета. Какво означава еманет? Това е доверието. Да се довериш на човек. И субхана днеска наистина е така. Първото нещо, което ще изчезне от уммета на Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, това е еманета. А казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, а когато се погуби еманета, изчезне еманета, чакайте каяметския ден. Няма доверие на никой. Дори това, което казваш като хадис, тая секта, които твърди, че са коранисти, дори и зад хадисти, те ги отвърля. Като отвърлиш хадисите, няма как шейтана да не те откара и в Корана. И сега отвърля и аяти от Корана. Що? Защото не им удисваме акъла. Хамдулиля, че не сме от тех. Така че казва Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, и когато се даде правото на това време, когато изчезне еманета, на хората, които са най-нищожните и се даде на тях да командва, тогава не чакай хайр, чакай каяметския ден. Искам да върна назад във времето да видите хората как са живели, които са били кафири. За времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям и Абу Бакр е бил кафир.
Омер и той е бил кафир. Усман и той е бил кафир. Али дете, но в началото и той не е знал за Аллах. Всички сахабета приемаха исляма. Има един успех, не знам дали знаете, има 10 човека за времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Расулуллах не един път, няколко пъти, зависи от ситуацията, като го срещне и му казва: ти със сигурност си в дженнета. Само че бройката е малка, само 10. На тия 10 човека. И като погледнеш тия хора, повечето от тях са най-големите бизнесмени за времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Казвам бизнесмени, защото вижте бизнесмените днес как са. С кантара, с чекмеджето, с стоката, с изтичане на годност, отделно с зекята, отделно дали е дал хак на сирачето, на беднето. Това е огромна глава в исляма за търговията. Но един от тях, не знам дали се слушали, Абдурахман ибн Ауф. Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, когато идва той в Медина, побратимява между двама. Един е от ансариите, от Медина, другия от Мекка. И казва: ти си брат на този брат и ако умре, се унаследява я. Абдурахман ибн Ауф, когато идва, той е човек, с който го побратимява Расулуллах, имал 4 жени. И му казва: я Абдурахман, ти си мой брат. Избери си която искаш. Най-красивата, ако искаш, ще се разведа и ти я давам. Най-хубавата ми къща ще ти я дам и най-хубавата нива, палмови градини ще я дам. Само каквото кажеш. Казва: не. Аллах да ти дава берекети в жените ти, и в имотите ти, и в градините ти. Покажи ми къде е пазаре. И това стига до устата на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, и той казва, до ушите на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, и той казва: Аллах да му дава берекет на Абдурахман ибн Ауф. И казва: беше ме страх да се препъна в камък по улицата, страх ме да не го бутне отдолу, да няма злато от съкровище. Абдурахман ибн Ауф умира Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, умира и Абу Бакр, след това идва Омер радиаллаху та'ала анху, и един ден Аиша радиаллаху та'ала анха, знаете коя Аиша, най-достойната жена на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, която е шейх в ислам, и прави впечатление, че като се стои дома, сега при тия домове няма как да го усетиме, но миджето знае едно време, когато бяха по-старите къщи нашите, имаше едни полици и като дойдеше бабата отванка, като фръляше дървото отванка и дрънкаха паниците по полица. Аз го помня това време. Така е било едно време. Тя слуша, че нещо, цяла Медина се тресе. Който е бил на умра на хадж, където е джамията на Расулуллах, това е града Медина. Тогава е било само това града. Отвънка не е имало нищо, пустиня. И когато почва да й се тресат на нея стените, дрънка и прозорци и врати, и тя казва: какво става? И тя казва: вика, това е, вика, търговията, кервана на Абдурахман ибн Ауф. Пристига от Шам с над 300 камили. Всички те са негови. Всички те са негови и всяка от тях е натоварена с нещо, което за Медина е нещо като повече от злато. Точно тогава се случва голема немотия в Медина. И всички търговци на Медина чакаят Абдурахман ибн Ауф да я докара, да може да купя от него и да търгува с хората, да препродава от него. И когато идва и търговците застава при него, казва: Абдурахман, искаме да търгуваме с теб. Но ми прави на Аиша радиаллаху та'ала, казва: променил се и той. За Абдурахман ибн Ауф, що? Има над 300 камили. Значи е много богат. Една камила сега скоро продадох в Саудитска Арабия над 12 милиона долара. Една камила. Струва толкова. А той е имал над 300. И всяка от тях е натоварена, Аллах знае за колко още хиляди, милиони пари. И тя казва думичките: Абдурахман се е променил. Демек, много пари, не като за времето на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. И знаете, когато кажеш нещо, отива до ушите на Абдурахман ибн Ауф. И той го слуша, че Аиша радиаллаху та'ала анха я заболял за него искрено. Тя я боли, защото се е променил. Значи се е подал на парите на дунята. И тя знае хадиса на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям: мел факру ахша алейкум. Не ме е страх от вас, че ще ви догони беднотия. Не. Страх ме е, вика, че ще ви се разпъне пред вас дунята и ще се унищожите, както унищожи и предишните преди вас. Евреи и християни пред нас, всички умети, богатствите ги съсипвая. И идва я търговците и казва: Абдурахман, искаме да търгуваме с тебе, колко продаваш? Те казва: двойно ще ти дадеме.
Ако си го взел пример за 100 лева, ни даваме 200. Казва не, има който ми да дава повече. Викаш, де ме вика 3 пъти, 4 пъти. Не, има да ми даде, някой ми дава повече. Някой ще ми даде повече. И стига до 7 пъти. Ако той го е взел за 100, ти му дава 700 за това нещо. Той казва не. И ти се отказва, няма пари повече. Казва, Аллах Таля ми дава по 10 за всичко. И дига ръцете пред всички и казва, я Рабба, всичките камили ги давам на халифата, да ги раздаде с това, което е всичко отгоре, да го раздаде в името на Аллах Аззаваджал закат за бедните. И казва, за 3 дена, 5 дена всичко се раздава и не може да намериш беден в Медина. Благодарение на кой? На Абдурахман ибн Ауф. И казва тогава великите думи Аиша радиаллаху та'ала анха, сега разбрах, когато го видеше Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, свидетелстваше, че той е от дженнетлиите. Абдурахман ибн Ауф е от 10-тимата. Пръв е Абу Бакр, Омер, Осман, Али, Урва ибн Зубер и след това идва Абдурахман ибн Ауф. Значи представи си, при този бизнес, който ти имаш за милиарди днеска и да нямаш никъде харам. За да свидетелства Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, да свидетелства за тебе, че ти си в дженнета, значи сърцето наистина ти е чисто. Има един сахабин, скоро говорих за него, Абу Зар. Слушали сте за него, нали? Значи вижте как са живели хората едно време, като нашата набията ибави. Абу Зар радиаллаху та'ала анху е бил кафир. Той още повече не разснява как са живели тия. Казва, една вечер отидох и при моя идол, направил се той идол, му се моли. Като християните на иконата, целува, прегръща, тя ще го закри, тя ще му даде. А е рисувал някой си отвънка на улицата. Така ли? Направи си идола и му се моля цяла нощ. И му река, майде, живи, здрави, утре ще се видим. Разговаря си с него, вие си Бог. Ека стана на утрето, гледа минала змия и пикава на него отгоре. Еузубиля. Вика, ми ти бе, не може да мръднеш да се предпазиш бе човек. Как може така? И на утрето вечер взимам сабията и му слагам. Значи вижте, когато тръгнеш по шейтана, докъде стигаш. И много от хората са така. Така ли е? Взима сабията и му слагам и викам, ако дойде змията, вземи и утрепи. Не може да позволяваш там растия по тебе. Ставам на утрето, гледам и сабията опикана и той опикан. Маузубилля. Фанах, ядосал се, всичко унищожих и питам хората, къде има истинско нещо. Искам да се моля на истинския, който е създал света. Вижте как съм мислил едно време. Абу Зар не е имал много приятели, той се е живел сами. На битка се е удил сами, навсякъде си е сами, умира си сами и на кайметски ден Аллах Та'ала ще спа сами. Няма да е с нас. Що? Аллах Та'ала си има специални грижи за него, защото е искрен. При неговия иман има нещо, което го няма в другите сахабета. И казвайте ми, реко, иди в Мекка. Там в Мекка, както се има в джамията лекция, бе човек, иди там ще слушаш нещо. Да, ама те не иска я. Отидох в Мекка и сега не знам, искам аз да си позная кой е той Мухаммед. Искам да видя. И разбира кой е. Крих се 3 месеца в Мекка. И приех исляма от него и 3 месеца нищо не съм ял. 3 месеца. Нищо не съм сложил в устата, освен земзем. И надебелех. Това ми аресва на него. Защото казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, днеска хората не вярват в тия неща. Земзем е за каквото ти пиеш. И лекува, и е храна. Ако пиеш само земзем, ще качиш килата. И наистина се качва. Аз за 10 дена съм друг. А той 3 месеца само вода. Към яро и поглед днеска народа, плюс денонощно. Болести немислими. Що дойде Рамазана, всеки мисли как да не говее утре. Я Раби, нашите нанте не бяха така. Започваха отърливите. Така ли е? Утре? Не. Утре ще говее целия месец. Ще говее и втория ерливите, ще говее и Рамазане 3 месеца, без да ядат. И живееха до 90-100 години. Така ли беше? Сега ядем и в Рамазана ядеме и станаме като животните. Не може да избутаме до 50 и умреме. Що? Като не се съобразяваме с законите на Аллах Аззаваджал. Така че, ихвата кирам, Аллах Аззаваджал да ни дава напътствие, но виждате през времето, което имаме, алхамдулилlah, не знам колко пъти рекуваме Аллахуме салли аля Мухаммед и аля Мухаммед. Тук на дунята може би да не го осъзнаете, но утре като застанеме пред Аллах Аззаваджал, ще видите какво нещо. Както има хора, казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, идва хора, казва, я Раби, за какво ни улекотеваш? Така и в гроба, така и в дженнета.
Каква е тая кръща? Отдека иде? Това вика от дуата на твоя дете. Това е от дуата на твоето дете. А тук ти правиш дуа за Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Аллах таля вика амин, мелайкето се моли, я Раби, опрости му. Така че такива събирания никога не ги пропускайте. Ето има хора, виж, далече. Он ден имах тук в Костандо, имаш чак от Гоце Делчев, от Сърница, от Конарско, а той живее до джамията, не иска да дойде. А вика, оджа, аз съм си мусулман, я искам джанет. Да много получиш. Но аз искам да докажа, че си мусулманин. Дори да си волен бе човек. Пълзейки ще дойдеш до тук само и само да чуеш нещо за Аллах. Утре нема. Днеска съм тук, колко пъти викаме? Как така умрам? Той с нощта беше до нас, не пиме кафе. Как така? Не е така. Днеска при Аллах Азза ва Джал. Не може да направи вече нищо. Така че Аллах Азза ва Джал да ни дава здраве, живот и да го прекараме в ибадет. Аллах Азза ва Джал да ни дава тази възможност, елхамдулилях, всяка седмица, не само тук, утре, другата джамия. Стига да искаш джанет, може да спечелиш. И валлахи, само за един месец може да си изтриеш всички харами, които си направил. Така ли е? Само Аллахуме салли аля Мухаммад ва аля Мухаммад. Аллах таля доволен всички вас. Аллахуме салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва аля Мухаммад ва аля алихи ва сахби аджмаин. Алхамдулиллахи раббил алемин.